И сега ще слушаш моя глас. Моя глас ще ти помогне и ще те води още по-дълбоко в сърцето на полуострова. И всяка дума, всеки звук ще те отвежда по-надалеч и по-надълбоко отпуснат, безчувствен, упразнен. Това смея си, брат ми. Джори и Коци. Сега ще броя бавно от 1 до 10. На 10 вече ще бъдеш извън Европа. Казвам 1. Концентрираш се върху гласа ми. Бавно се отпускаш. 2. Дланите ти се загряват, пръстите натежават и увисват. 3. Топлината завзема ръцете ти и бавно напредва към раменете. Вратът ти изгаря. 4. Краката ти се наливат сулово. 5. Топлината е завзела тялото ти. На 6. Главата започва да бучи. Казвам 6. Горещината те обхваща и познати миризми докосват паметта ти. 7. Бавно и безчувствено се отдалечаваш от Европата. 8. Ушите ти се опитват да си припомнят познати звуци. 9. Очите ти се насилват да виждат по-цветно. Напразно. На 10. Вече ще си там. Казвам 10. И сведнъж притъмнява и те поглъща. Полуостровът. Влизаш на Балканите и забравяш за Европата. Поне до следващия път. Аз като емигрирам всеки път, си знам, че пак ще ме върнат. Знам се, ама пак тръгвам. Защото докато ме върнат, ще поживея свободно, свят ще видя. Но и ще избягам поне за малко от простотията. Срещата ми с Коце всъщност беше една повторна среща с България. Или по-точно с това, което представляваше тя в този момент. Так му бях позабравил цялата простотия и красотата на това райско кътче земя, когато всичко се стовари отново върху мен.
3 години в Белгия. Какво си правил там? Нещо? Наркотици? Корючки? Охо! Що паспортът изтекал, бе? И черен печат имаш. И значи, докато аз обикалям Европата, моят далечен брат опознавал съответните ведомствени заведения. Но нека карам всичко по реда си. Кош прем си? Ай, чупката тук. Изчезе. Не само кражбички, наркотици и курвички, ами рекети, педерастия и детско порно. С обобщение на новините на Българското национално радио от изминалото денонощие. Добро утро. Експеримент за мирно съжителство, демокрация и благополучие в съвременния свят. Билетчето го вече. Ми всъщност за първи път Коце го видях в един сън. Не знам къде го сънувах. В Париж ли беше или в Нант? Или в Берлин? А може и в Гърция да съм го сънувал. Ама много ясно си го спомням този сън. Ало, да? Те си Джори. Кой? Джори Георгиев. Ами аз съм. Чакам те. А? Чакам те. Кой си ти, бе? Аз съм. Кой си? Аз съм. Кой си ти, бе? Къде си?
Айде, айде, че сме на мъгъл. Пусни, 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 пусни. Няма да го пусна, аз. Аз го пусна. Къс. Айде, излезе на мъгъл. Айде, мъж, мъж. Какво ти каза да излезем тук? Мъж го. Занимавам с вас аз. Скъпи зрители и още по-скъпи гласоподаватели, добре дошли на масата с Цеци Балкански. Ако приемем България за едно голямо село, то днес аз съм поканил, така да се каже, старейшините на селото. За запазване на анонимността и неприкосновенността на народния представител, днес аз ще наричам своите гости с цветовете на техните политически формации. И така, нека посрещнем цветовете на нацията. По часовниковата стрелка, господин Черен, господин Кафяв, господин Жълт, господин Червен и господин Син. Не забравяйте, само на нашите телефони, само за 2 лева на минута без ДДС, вие може да гласувате за бъдещето на своите деца. За господин Син, 3077... Син! Рекламна пауза. Реклама, реклама. Дръжте се прилично в моето студио. Тихо, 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 тихо. Но това е истина. Прибирам се аз, квартала същия, блока същия, пода. Даже моите драсканици си стоят. Докарката пешева същата. Сега тук ми разправя, че баба ми отишла да живее на село, дала апартамента под наем за мангизи и дошли едни и уж никой нищо не видял. Знаеш, Жори! Вече няма другарко другарю. Времената се смениха. Тук сега и тегля една майна и влизам аз, вратата отворена.
Апартаментът е изтърбушен. Нито следа от баба ми. А баба ми е единственият човек, който имам на този свят. Помниш ли, Жоржа, когато беше мама, много обичаше да се криеш и играеш в този корпус. А сега вече порасна и куфара от снег. Сега в този куфар се намира всичко, което остана от моя живот. Моя цял живот. Сега вече си вътре. Ти си в сърцето на Балканите. Искате си обаче да бъдеш другаде. Още на третия ден започваш да сънуваш, да мечтаеш, да бледуваш някое друго място. Някъде там, където всичко е хубаво, където хората живеят по-добре. Мечтаят по-смело, стенуват по-цветно, бледуват по-горещо. Някое друго там. Ти обаче никога няма да намериш покой.
тя беше най-добрата ми приятелка. Много силна енергия. А сега ти си наследникът. Ти още не го чувстваш. Но след време ще се появи. Но не само за това си тук. Магиите я разтурай цвето. Тя ми каза, че ти имаш брат и че трябва да го откриеш. Последният мъж на майка ти е това дете. Още като се роди, го дадоха. Ето тук и адреса на дома. Писано е, че ти трябва да го откриеш. Че и без друг няма да можете. Заедно ще пиете от голямата вода. С пълни шепещи гребени. И само заедно ще можете да откриете съкровището. А това е твоето къще, живот. Райско дърво. Ще изпуча от теб цялата негативна енергия. Цялата лошотия в теб. Ще трябва да го носиш непрекъснато, докато почернее. А след това ще го заровиш дълбоко. Там, където планината се къпи в морето. С увеличаването на постоянния щат в отговорните ведомства, резултатът безспорно е налице. Така както вече отбелязахме неведнъж, този процент падна от 0,74 на 0,73 и продължава да пада. Това е и си остава в основата на нашата управленска програма. Коце Георгиев. Ви ми изглеждате един така спретът младеж и няма да бъде лошо той да прекара известно време при вас. Спомням си как домъкта в училището две цели тави баклава да почерпи са учениците си. После се оказало, че той ги чопнал от селската сладкарница. Но това е друг въпрос. Аз съм Коци. Аз съм Джоре. Кой е това, бе? Да ограбваш хора не е хубаво, казват хората. Хубаво ли не, обаче, това е работа като всяка друга и тя си има хубави моменти. Освен това, човек трябва да прави жертви. Не спирам да катерам.
Айде! Ne duydunsa söyle, beni seversen saklama söyle. Ака няма да капуете просто. Не, вы чекиджия, что ли? Я знаю много добрива и българи малко извратени пяти раз и все. Добре, ами колко струва? За двамата или за един? Это у вас ребенок, что ли? Не, мой брат. А може на ака малкия само гледа, да? 20. Дай 10 лева. Добре, 20. Не, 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 това не е истина. Аз се казвам Елза. Как вас зовут? Джори. Джордано. Не, не, Джори, Джори. Просто Джори. Джори. Do you speak English? A little bit. А вие къде живете? Ами... Винаги съм искал някакси да... Да ходиш по улиците, но още ми да разпиш. Не. Да гониш мангалите, а? Не, аз нямам нищо против мангалите, просто... Цялата тая система, която е всичко това безредие, вече ме вбесява и... Исках просто да допринеса по някакъв начин. Що му обръща внимание? Смяташ, защото му обръща внимание? Не можеш да минеш отгоре. Е, нали това е нашата работа, да му обръщаме внимание. Ние ако не му обръщаме внимание, кой ще му обърне внимание? Ами ако много насериозно се въживяваш, няма да си спокоен. Няма хванеш никой. Защо да не хванеш никой? Какво трябва да правиш? Да седиш и да си дъвчеш дъвката и да се ядосвам. Аз не се ядосвам. Когато се нервираш, се стегнат. Като се стегнат, не може да можеш. Може и да си прав, но не. А ти... Той, който може да се бие, е спокоен. Бандитите са спокойни. Бандитите са спокойни, да. И ние трябва да сме още по-спокойни, за да може да ги правим. Това не е ясно. Папа. Лимба, дай тон за песен. Аз съм българче, обичам руси. Добре. Аз съм българче, обичам руси. Путки да се обличам. Първа радост е за мен. И се съста да го поеме. Писах и е бивал.
Спиро! Дай тук бира, че се реши някой, който се осушваш! Който свари, привари, плючи и пали, а монополи в ролята на градинари, печат рибъскът, печати за Оскари, офертата и пари, хебън материал, тънки цигари, а пък аз денсхол, вокали и без пъсма, няма как да съм бял. Въртяни свитки, недовъртяни се, някой ще изкара да разберем кво е сял, кво е брал. Искам да живая като филмова звезда, да имам пари и хубава кола. Искам да живая.
Нарекли си в купон нон-стоп. Иди с мен, всичко ще бъде топ. За така най-добре, разбери. Дигни си ръцата и така ги задържи. Искам да живая като филмова звезда. Имам пари, жена и хубава кола. Искам да живая като филмова звезда. Ай, коцете си, здравей. Ай, дай коце. Да, си коце, да. Дай коцете си, бе. Дай коцете си. Се разправяме с тебе по 100 пъти. Щом съм казал, ще стоиш само пред хотела. Още веднъж изпуснеш ли клиент, че ти е бе путката майчина, че ти разплачам цялата рода, аз ти казах. Нема да мърдаш оттам. И аз ще ти носи на цигари. Че ме гледаш в очите, като ти говори, ме чули? Още един път изпуснеш ли клиент, че ти разплачам фамилията? Чуваш ли какво ти казвам? А ти тъпата путка. Кинти си това, кинти. И още един път, кога се разправя по този начин. Смете от луното, ако ще ти посинее. Тая бира. Колко път съм ти казал, че не искам топла бира? Сто... Да, искам ледена, искам бирата! С вас се занимавам аз! Опитай. Няма кой да опитам бирата! Та малкото копеленце хопра и тук на вратата! Айде чезай навънка! Айде чезай! Вземай си бирата тук! Вземай! Марш ме тук! Ще занимавам с вас! Неща... Кординска работа. Ох.
Слушай, как шумят звуките, чуйте. Слушай, как шумят шумите, плачат за войвода. За войвода. Пет. Не за стъжика, за войвода.
Мъкни бе, копеленце. Си купен. Да, но не съм поне малумен престъпник. Готък. Готък без един лев. Тебе само пари сте интересуват, а? Пари, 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 само пари. А тебе твоите драсканици, драскач. Е, да, ама аз поне мога да правя нещо. Панкар. Чалгар. Чорбар. Говедо. Готък. Селяк. Още веднъж искам да ви повторя телефоните за гласуване за нашите кандидати. Господин Черен, 307733. Господин Кафяв, 307743. Господин Шълб, 307753. Господин Червен, 307763. И господин Син, 307773. А сега по темата за постоянно увеличаващата се бедност и за мерките, които взема правителството, давам думата на господин Червен. Благодаря ви, господин Водиш. Ние като наследници на 100 годишна история, като активни борци за социална справедливост, винаги сме подкрепали, защитавали и насърчавали малкия човек в неговата ежедневна борба, житейски неизгоди и на справедливост. Съответно, средна заплата и пенсии с над 4%. В България 45 години не е имало мафия, няма да допуснем и сега. И тая сутрин отваряш очи и отново не знаеш сън ли е или наяве. Сънищата ти се превръщат в действителност. Действителността я сънуваш. Всичко е така смесено, че никой не знае къде живееш повече. Къде живееш по-добре? Дали въобще живееш? Сигурен си поне в едно, че в сънищата си се забавляваш повече. Ако разбира се, успееш да различиш кое е сън и кое не. Ало! Аз съм излязъл на разходка, да дишам чист въздух, да се развеждам. Ще ебам майката! Умрял! Хайде вътре! Долу са кефи от тебе, не знаеш. Е така, хубаво ми казваш истината. Те трябва. За мен си най-пекене, да знаеш. Те казват. Супер си! Пускай новото!
кажи своята свиня. И да любезно на смърт ме осъжда, а своето семе москвича развъждат. Ние сме пламен продукт на своето време и вашия труд. Градски устроен и празни съдби, смъкнат и гащи на вели годи от сън. Зихияки аталат и зикюре ярза патлатър чикърз. Ерке зихияки аталат и зикюре ярза. Не дойдун са, Сойле, Бени Северсен, Саклама, Сойле, Сойле, Айше, не дойдун са, Сойле, Бени Северсен, Саклама, Сойле. Всеки си има талисманче. Никой не смее да ти пипне талисман. Моят талисман беше едно циганче, коцето. Беше впадало за нищо. Влязло през нощта в една сладкарница, яло баклава, яло и заспало в тавата. На сутринта го хванали. Спяло във витрината. Това има и някаква карта. Ти си голям отворко, как ще отвориш? Тук ще... То да не е консервена кутия, че да отвориш. Ай, мокни бе. Аре. Ой. Магия. Отвори врата. Палиме. И сега ще отворя с едно случи. Една джичка. Ай, запали ме. Разбираш как? Готово. Готово. Късъс. Абе, какво става? Ти можеш ли да карам? А? А? А, какво стана, бе? Абе, ти изобщо можеш ли да караш? Абе, мога, бе. Айде да тръгваме тога. Порът са вода плъкал на тебе. Къс тия съкровища и поверия, карти, глупости, измислици и щуроти. Няма никакви съкровища в това сила. Щом баба е оставила картата, значи трябва да има. Ай, ставай да си ходим от тук, ами... че сега ще наизловят като пилци. Изчакай, чуй ма. Баба е оставила тая карта, защото като сме в този свят, ако намерим някъде едно дърво, може да има съкровища. Всички хора са казвали за те съкровища. И аз съм чувал от малък. Та или тогава махай се оттам, аз ще карам. Добре, бе. Ела тук. Абе. Съкровища, макровища. Са вода на един малък шторак на къла.
можеш да кажеш да е на мен. Това надолу го служи. Аз разбирам от коли. Разбираш от бабена ти Трънкина. Поне знам, че съм крадец. Аз ги включих. Включих. Аз ги включих. Как ще кажеш? Аз разбирам от коли. Пък ти нищо не е. Първа. Двете. Втора. Трета. Абе! И къркането свърши. Бензина и той свърши. И какво да правим? Решихме на Войчо на гости да отидем. А той като отвори едни софри, ужас! Здравей! Дай салата! Е, за какво е това? Какво е сега? Как е това? Това е метал търсач. Английска работа, не така. Хората злато дават за това нещо, бе. Слушай, много добре знам за какво идват всички тук в това затънтен край, молите се. И вие сте тръгнали да търсите нещо, ама дано да го намерите. По-добре носиш и ракия. Да... Нямаш проблем, не, да бе, и ракия съм ти приготвил, бе, момче. О, мерси, уче. Хайде, да много да знаем късмета. Хайде. Чао, Войчо. Всичко хубаво. Чао, юнак. Чао. А, чао, я. Смешно! Любовь, да, само! А что это?
колкото трябва. Какво правите вие? Къде са намерате? Кой ви разреши да купаете на чужда територия? Ами... Знаете ли колко сме ги виждали такива като вас, аматьори? И фаровете оставили да светят и огън запалили. Я ти дългия. На колене и дигай ръцете. А ти, малкия, продължай да купаеш. И по-внимателно. Купай, купай, купай. Купай. По-леко. А така. Опа! Чак! Какво там? Изкарай го! Изкарай го веднага! Тай! Тай! Ако сте нуркавен, носи къща на главата. Чудно. Къде е тръгвало? И като нас. Пътешества. Само че се е взел къщата със себе си. Няма ти разкажа историята. Върни си ми лапка. И всички му викат баклаван. Най-защо? Защото събира кашони от улицата, пред магазините като хвърлят и по кофите, и ходи и ги връща на вторични суровини и купува баклава на децата в махлата и ги черпи. И всички много го обичат и му ходят на гости постоянно. Той винаги има баклава. Откъде я вади? Не знам. Отидеш му на гости от тях, той ти вали баклава и те черпи. И всички много обичат децата от махлата и му помагат с разни неща. Така.
Дървата свършиха, къркането свърши, всичко свърши. Добре, айде почивка. Добър ден! Добър ден! Ще наземете ли с вас към селото? Може. Ай, скачи! Супер, а? Супер! Доволен ли си сега? Мамот, имаш ли си мечта? Аз сънувах, че летя. Ма иначе мечтая да имам сребърен часовник, летен мерцедес и 200 куфара пари. Во! И за какво са ти? Аз като бях малък... Първо ти кажи. Аз искам само едно местенце край морето. Виличката ще се построим с приятели. Малка виличка, но пълна с хора. И ще палим огньо, ще пеем. Ще берем череши. На плажа ще се въргаляме в пясъка, ще се къпим в морето и ще е супер весело. А ти с твой мерцедес си умреш от скука. Всеобща надежда е, че тя ще бъде изрязана. Всички се сещате. Това са наркотиците. Този въпрос откриваме с програмата на господин Син за борба с дрогата.
Много точно го казахте. Една язва, която, ако гласувате за нас, разбира се, ще изчезне напълно. Направо съм в рая. Направо съм в ада. Аз съм ангелче. От мене другата не е задължително да е някаква забранена субстанция. Всеки човек се заребява по някакви неща, които са негови дроги, които просто карат да стигне до състоянието, в което предпочита да бъде. Богата България. На болуци. Държавата на болуците. Купаят по цял ден. Работят. Какви ли още неща не правят за една кутия цигари? И колко да ги биш, и колко да ги трепиш, те пак ще лъжават. Аз като навърша пълнолетие,
Само 2 лева. Ти си виновен. В 1930 година в Арапово, така се казвало днешното село Златовръх, са случили някои събития, които и до ден днешен си остават загадка и мистерия. Брега улица пресъхнала, задух и суша. Негоден Гочо Озуда обикалял горните ниви, се спуснал да види големия бостан. Наближава бостана и гледа някакво момче. Бере от дините му, дупчи ги с нощето. Стой! Извикал. Момчетото се обърнало и побегнало на лъщата. Момченцето било на антото начин. Гочо грабнал камък и го запратил право в главата на детенцето. Лукнала кръв. Абе, кървава история. Ама, като няма свидетели, няма кой да го докаже. Така ли е? Или не е така? А, никакви следи от детето. Никакви следи. За последно го видяли край трапището, близо до бостана на Гоч. После, след 2 дни, пеща в Гочове не престанала да дими. А с момченцата какво станало? Насекли го на парчета и го изгорили. Гочо и Гочовица. Изгорили го във фурната, дето печели хляба. Такива работи. Бате, той защо ни го разказа това? Старото име на Златовръх, село Арапо. Ето го е село Арапо. Старица за това село не говореше. Предишното име на село Златовръх. Златовръх? Бате, магия! И не забравяйте, само на нашите телефони, само за 2 лева на минута, без ДДС, вие може да дадете своя глас за бъдещето на вашите деца. Айде, айде, че сме навънка. Пусни дите. Пусни дите. Няма да го писам, аз. Айде, навънка. Айде, маш, маш. Какво ти казах, да излезем тук. Маш го. Занимавам с вас.
Айде, момчета. Айде, бе. Както се разбраха, нали? Казах ти да не ми звъниш. Да. Слушайте. Дъщеря ме е проходил. Аз черпа. Аз черпа. Айде, момчета, както се разбрахме. Чакам ви оттатък. Айде. Хляб си носа цвето моме. Гладен вода. Хляб си носа цвето моме. Гладен вода. Цвето моме. Върла мое сърце. Душман моме. И от Бога да найдеш. И тук сега ние с брат ми, пак стопаджи, търсачи на съкровища. Уж този път вече знаем правилното място. Ама да видим.
Ако знаеш какъв кошмар сънувах. Къв. На добър час, момчета. И на вас. Бай. Yubilerken çıbardalık rakat çıkarır. Yükebedince mardalık bir yücün tavuzlar. Aşk ıbır köberin yeberin kir medar üç mermer. То нашето съкровище май... То нашето съкровище е невидимо, е кот. Ти не можеш да говориш. Yeah.
Това смея си брат ми. Джори и Коци. Ние си познаваме отскоро и затова много, много не си личи, че сме братя. Ама това е друга тема. А това е Бургас. Тук в единия край си имаме едно малко ъгълче. Наше си. Вече има кой да слуша твоя глас. Твоя глас ще го помогне и ще го води още по-напред. В сърцето на познанието и всяка дума, всеки звук ще ви отвежда по-близо и по-надълбоко. Отпуснат вътреш изпълнен. И да не забравиш. Да не забравиш. Важно е непристигането. Не пристигането. А пътуването. А пътуването. Може да сваляш твоите бикини. Скачайте момчета, ловил съм и пичета. Купона продължава, но бунт се приближава. Някъде купя, купя, близката май. Започнали да мисля, вече виждам лошия край. Какъв е извода от цялата игра? Полазай партито, яко не се прави на монах. Чули, чули не се прави на монах. Деградирам. Сигурно и славно. Деградирам. Сигурно и славно. Деградирам, сигурно и славно. Деградирам, сигурно и славно. Деградирам. Деградирам.